Разбира се, като бях тук в Италианска църква, намерих къде да ходя, но обстановката и всичкото в Германия ми харесваше. Взех решение да се прибера вече окончателно, когато Бог промисли работа при италианци и започнахме така да работим. Но не липсваше ми, че няма с кого да общувам. И казаха, има една роза, която е вярваща в Испания. И аз тогава казах, запознайте с нея. Така стана, че отидахме в тях, запознахме се, видяхме се, но видя, че преди това аз въобще нямах представа, че един ще стоя тук и ще говоря на хора и ще бъда служител. Бях вярващ, колкото може бях молител в църква, свирих на китара в Италия. Там също така прави чук да говорим българска църква. Когато дойдохме тук, почнахме с раза 3 човека, 4 човека, 5 човека, 6 човека, лека по лека, аз сега с 20 човека група. И нямах представа какво трябваше да правя и почнах да се моля на Господа да им прати пастор, защото в Италия, когато го събрах, Бог ми прати прекрасен пастор. И аз се молих, но Бог ми пращаше пастор и знаете причта за неволята, нали? И тогава трябваше да почна да бях на 47 години. На 47 години трябваше да почна да се уча да водя църква, да проповядвам, без да имам пастор покрай мен, без нищо. И така Бог почна служението. 2 години се събираме по квартирите, по домовете и после Бог направи чудо и даде прекрасна зала, която се събирахме там 10 години. Бог основа църква школа. Нищо не съм направил църква. Аз не знаех какво ще бъде, но когато Бог иска да направи нещо и да основе църква, Бог ще го направи. При малко време говорих с ние, се опитваме да по толкова време да основем църква. Вижте, по-човешки не може нищо да направи. Но Бог иска Божията воля и да мисля, що ще го направи. Така се случи с мен. Аз не исках да бъда служител. Аз просто малко знам, че мога да бъда някой да служител. Но слава Бога, Бог